може да стане да мръдне. А вие се стоите все едно, че сте с така на полусъединител, ще тръгвате на някъде. Облечени с тия якета и винаги студено. Некой да не ясна кружката на уния от 405. О, нашата изгоря в баня. Я да ви разпитам да има кружка в баня. Откъде ходе тази кружка? Отвижи да си Не, госпожо, тая Иво свърза кабелите и тя... Да. Кой? Иво е той. А иначе, а кружката къде е? Кружката беше тук на кревата, като си дойдох, Стефа е махнал тази. Десет часа като мина, трябва да сте съблекли тия яките и ще води да приличва, че трябва да си лягате вече. И ние ще легам. По нищо не личи. Какво да правим? И тази печка да се махне от тук. Нека... Ще ги набутам. В нощи го казах това, че печката трябва да е поне за вратата да не се вижда. Що се хилиш Виктор така? Гледах го, госпожо, едно клипче, госпожа Балиева и малко ми смеш. Може ли да го видя? Може.